Това е България. Вие сте с България. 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 Здравейте! Вие сте с предаването България. България. Намираме се в едно прекрасно българско градище, наречено Зеленина. Може да се насладите на красивата природа. Каква природа? Здравейте! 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 Ние сме от предаването България. България. Бих искала да ви попитам за това прекрасно село, в което се намираме. Може ли да ми кажете няколко думи? Да, здравейте. Да, кажете. Това е невероятно, което ни разказвате. Сигурни ли сте, че това е истина? Само, че ще ми се разгуби микрофончето. Искам да ви попитам, каква е най-голямата забележителност във вашето село? Да, непременно ще го посетим. Да, заповядайте на микрофона. България. България. Здравейте! Намираме се в село Конско. Тук има поне. Ето, вие виждате, всички тези полета са обладани от духът на коня. Духът на коня ще изгрее над новата ера и ще поведе към ерата на Водолея. Духът на коня е с нас. Хан Аспарух. Конят ще ни поведат към едно по-светло бъдеще. Тъй като преди да стана журналистка, аз работех в Гърция на много престижна работа. Сега на това емблематично място ще ви покажа как до щастливите с гърлото си своя любим. Вземете своят работен инструмент и го обичайте, защото винаги трябва да обичате своя работен инструмент. Погледнете го в очите или в окото. Докоснете го нежно, с усмивка. Допрете челото си до него. Отворете. Отворете леко устните си. И го насочете към своето гърло. Аз бях Мария Венче за предаването България. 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 Тръни! Тръни!